към още истории, да се сблъскаш с рядко заболяване в ранна детска възраст. Всеки ден е изпитание за малката Боряна, но светлина в тунела има, след като вече има одобрен медикамент за България. За трудностите, но и възможните решения, разказва Диана Теодосиева. Боряна е само на 10 години, когато се сблъска с непознато и изключително рядко заболяване. Нарколепсията я кара да спи през цялото време, но тя спи много некачествено, т.е. тя няма качествен сън. И оттам идва и тази постоянна умора и съпътстващите с нея всички други симптоматики. Оказва се, че българските медици не са подготвени за тази диагноза. Даже тук един от много известни детски невролози я погледна, ние му разкахме, той каза, чувал съм за това нещо, но нямам никакъв опит и най-добре да търсите помощ в чужбина. И точно така правят Андриана и Калоян. Те заминават за Италия, за да постъпят в една от най-популярните клиники, която се занимава с проблеми с съня. Първите три дни правиха само изследвания и на четвъртия просто няма да забравя и дадоха първата доза от лекарството. След първата ножа, в която тя се наспа, тя се събуди и вече не фъфляше и се беше прибрала тази долна част на лицето и ми каза, мамо, аз виждам по-добре в момента, днеска виждам по-ясно и си дадох сметка, че след толкова месеци умора за нея, тя не е можела дори да вижда хубаво, освен цялата изнервеност и това състояние, че едвам се е справила с деня си в общи линии. И след като първата крачка е направена, двамата повеждат борба за достъп до лекарството и в България. Ние трябваше да намерим лекарството тук. Иначе другата опция беше да се преместим да живеем в Италия. Този медикамент вече е одобрен от Министерството на здравеопазването и Изпълнителна агенция по лекарствата. Тоест би трябвало от тук нататък да е малко по-лесно за останалите. Все още чакаме първата доставка, но се надявам на края на този месец да получим. Доктор Петър Чипев, който е специалист по медицина на съня, приема случая на Боряна при сърце. Не се сблъскваме за първи път, имаме и други пациенти с нарколепсия. Проблемът е, че тези изследвания са трудно достъпни и че хората с подобни оплаквания попадат на друг тип специалисти, поставят им се други диагнози и така не стигат до специалист по медицина на съня, който да постави правилната диагноза. Мотивирани от своя опит, родителите на Боряна искат да създадат организация на хората с нарколепсия, за да могат заедно да преминат през тежкия път. Защото целта ни е да имаме такава асоциация и през нея да помагаме и на други хора. Също така да имаме и група за взаимопомощ между родителите, защото всеки минава през тежък момент и да не се чувстваш сам в този тежък момент. Проправили пътя за по-лесното преминаване през болестта, двамата са готови да помагат на всеки, който се намира в същата ситуация. Един добър пример, когато личната битка и кауза ще помогне и на много други деца.